Аз съм Дея и днес ще направя първия си клип, така че не се радвам някои хора да го одобрят. Той не е към конкретна тема, нали? Но смятам да ви кажа какво да правите през лятото, ако сега не сте на море или не следите 3 месеца на море. Искам да ви кажа какво да правите, за да не ви е скучно. Ако ви е скучно, разбира се. Който не му е скучно, да го напише долу в коментарите. На който му е скучно, също го напише. Така, сега да започваме. Първото нещо, което можеш да правиш, е да играеш с приятели. Най-хубавото, което можеш да правиш въобще през лятната ваканция. Излез, играй, лудувай, да не те знаят къде си. Нали, все пак да знаят къде си, но... Това е най-доброто, което мога да ви кажа. Какво? Да висиш и да цъкаш. Пръстите ще те забрат накрая. Второто е да гледаш телевизия. Да гледаш, но не по цял ден. Ей, виждам ви тези, които по цял ден гледате телевизия. Гледаш 1, 2, 3 филма най-много и след това ти омръзва. Поне на мен ми омръзва. Все пак може да си увредиш очите и да ти се получи късогледство или дългогледство. Затова, ако някой иска да носи очила, нека го напиша долу в коментарите. Защото ако кажа кой иска да носи очила и дайте палец нагоре, колко палци ще събера, но все пак тези, които не искат да носят очила, моля, дайте палец нагоре. Аз нося очила, късогледа съм. Тези, които не знаят какво е късоглед и са малки още, това е когато реално не можеш да видиш надалеч, защото късоглед виждаш наблизко. Късо разстояние. Късоглед. Късогледа, буквално. Аз съм късогледа. Така, да видим. Третото, което мога да ви кажа, е четете книга. Решавайте някакви упражнения, нали, четете нещо. Все пак не може. Все пак ви дават някакви книги за разум да четете от училището. Ако гледат не ученици и работят, те имат какво да правят. Така че не е зле да почетете една книга. Каквато и да е. Фентази. Ако дори да четете в списание, пак е по-добре, отколкото да играеш на таблета и телефона. Друго, какво мога да ви кажа? Да си играеш с играчки, ако си малко дете. Ако си голям и още си играеш, браво, не искаш да пораснеш. Не, че обвинявам тези, които още си играят с играчки, никога няма да го кажа. И аз си играя до някъде. Играйте си с играчките тогава. Но единственото нещо, на което не искам да се утешавате, е храна. Не е подходящо. Храната реално е създадена, за да има организма нещо, от което да си набавя енергия. А като вие използвате храната като облегчение на скуката, тогава знаете ли колко енергия ще имате? А вие се тъпчете и тази енергия няма да я изразходите. Това е проблем за организма. Нали си, той работи толкова бързо, буквално трябва да изразходваш енергия. Друго мога да ви кажа да спортувате. Ходете на плуване. Ходете да тичате сутрин. Ходете да тичате с кучето, ако искате. Не знам. Но спортувайте. Не. Добре да се залежавате вкъщи. Ако сте болни, много е гадно. Много се извинявам на тези, които са болни. Лежете си, но не е подходящо и да лежите. Излизайте. Дори само да седнете и да изядете един сладолед, ако ви боли гърлото, не яще сладолед. Дори да не ядете сладолед, седнете на чист въздух. Никой няма да ви обвини. Това мисля, че са единствените неща, които може да правите. Сигурно има още, просто сега не ми идват на ум. Тези, които знаят какво друго може да се прави, без някакви идиотчини. Дори не мога да го кажа.
Идиош. Не мога да го кажа. Няма значение. Само не правете глупави неща. Нали? Защото все пак правете каквото знаете и каквото искате, без това да застрашава вашето здраве. Това е най-важното, което може въобще да стане. Това е всичко от мен. Дайте палец нагоре. Моля. Абонирайте се. Ако не ви е харесало, много се извинявам. Няма за какво да се извинявам, просто вие нямате вкус, едно от двете. Ако искате да правите още видеа, моля, напишете го в коментарите. Дайте ми идеи за следващо видео. Имам идея да правя нещо като видео с предизвикателства. Не знам. Дайте нещо, за да знам какво да правя. Довиждане от мен за сега. Да се надяваме, че ще е за сега. Земетресение. И чао! Приятен ден и бъдете усмихнати!